Преминаваме към следващата тема. От вчера тестово вече работи ледената парзалка в нашия град. Доста очаквана и се надявам наистина да донесе много по-празнично, коледно настроение и новогодишно на нашите съграждани и на гостите на града. Ледената парзалка е построена от хърватска фирма. Доста време ни трябваше, трябва да призная, че доста време ни трябваше да намерим фирма, която да се съгласи да построи ледена парзалка без ние да заплащаме найем и такса за това. Доста скъпо удоволствие, но смятам, че като за първа година условията, които създадохме на нашите съграждани и като цени, които ще се ползва парзалката и като найем, който ние няма да плащаме за това доста скъпо съоръжение, е едно добро начало. Разбира се, тази година ще събираме и предложения от нашите съграждани, как да надграждаме това, което сме направили тази година, така че с всяка година да създаваме много по-добра, много по-пъстра и празнична атмосфера за коледните и новогодишните празници. Понеже имахме запитване за плащане на ток, всеки, който ползва къщички, който ползва парзалки, който ползва шатъчни, си заплаща ток, така че това е възложено на колегите вътрешното осветление. Не смятам, че ще има някакъв проблем. Всичко, което се прави на площада, е за срок до един месец. До 6 януари ще се ползват съоръженията, коледните къщички, бирарите и ледената парзалка. Разбира се, някой пресени може и по-рано да освободи обекта си, но се надявам, че с новата визия на празнична на площад Христо Ботев, наистина нашите съграждани ще успеят да намерят за всеки по нещо. Откриването ще бъде утре от 17.30 часа на коледната украса, официално на ледената парзалка, на коледните къщички, на шатрите, които ще се предлагат специфични неща, подходящи за Коледа и Нова година, покрено вино, печен на царевица, кестени, това, което разбрах от собствениците на шатрите, че ще се предлагат неща, които обикновено трудно могат да бъдат намерени някъде на пазара, като вино от каси, сутарония, неща, които са наистина открено вино, ще бъдат предлагани в специфични порцеланови чаши на посетителите, така че се надявам с всички тези малки пенизи, които сме направили на площад Христо Ботев, да сумеем наистина да създадем коледното настроение и то да се усети от максимална част от нашите съграждани. Коледната украса светва утре в Ялхата в 17.30, а утре от 12 часа стартираме с още една нова инициатива, свързана с отбелязването на големия християнски празник Николден. От 12 часа ще има молебен водосвет за здраве от Врачанска митрополия, след което сме осигурили едно сериозно количество рибен корбан, който ще се раздава за здраве на нашите съграждани на гости на града. Това е някъде около 1000 порции, което не знам колко килограма е, това е някъде около 300 килограма, колко знам, 300 литра. Ще бъде едния корбан. След неговото раздаване за здраве между 12 и 31 часа започва фестивала на рибата, на пълнения шаран. Очакваме над 30 шарана, които ще бъдат разположени на площад Христо Ботев. Те няма да се продават, ще се откупуват за благотворително цел, като идеята отново е да подкрепим целогодишната кампания за събиране на средства за родилното оперение. Тя ще продължи, докато не съберем достатъчно средства поне за модернизирането на една или две стаи в родилното оперение. Шараните ще се приготвят от майсторите готвачи в яслите и детските градини. Това ще носи съобразно състезание, неформално между самите учебни заведения, които ще направят по-красив и украсен на Николденски шаран. След което всеки, който пожелае, ще може да си откупи съответен шаран, да си го занесе до къщи, приготвен, направен, украсен, готов за Николденската трапеза вечерта. След като приключи церемонията с шараните за Николден, ще има
празнична програма от изпълнители от творческите състави от Враца, от училища и детски градини. Програмата започва от 16 часа на площад Христо Ботев, от 16.30 на площад Христо Ботев. Ще има съобразна сцена до фонтана, където е разположена част от коледната украса. И в 17.30 часа след това е ухата. И имам един призив към нашите съграждани, тъй като полагаме огромни усилия да създадем наистина коледно настроение в нашия град. Почти всичко, което виждате като нова коледна украса, ЛХ, светещи фигури. Утре ще бъде монтирана огромна водна лилия на фонтана. Всичко това е дарение от спонсори. Умолявам нашите съграждани да пазим това, което сме направили, защото идеята то не е да за един ден. Вчера ми направи изключително лошо впечатление как родители, интелигентни хора със своите деца влизаха, разрушаваха естествената ограда, която е направена от фонтана. Влизаха с децата си, половината от украсата вече е счупена. И това ставаше посред бял ден. Наистина прави лошо впечатление и умолявам нашите съграждани да пазим това, което сме създали. Въпреки че по украсата има сложени табели, че на нея тече ток и е опасно, въпреки тези предупреждения и непрекъснатите инструкции от инспектората към гражданите, явно има неразбиране, има наистина сериозна опасност да стане инцидент, какъвто стана миналата година с шейната пред общината. Една възрастна дама с внучето си се качи на шейната. Не знам заради теглото ли беше, заради това, че шейната беше доста стара и амортизирана, шейната се запали и стана инцидент. За щастие нямаше пострадали, нямаше наранявания, но наистина при положение, че на тези съоръжения имат табели, на които се предупреждава, че на тях не трябва да се сяда, не трябва да се пипа, защото по тях тече ток. Въпреки тези предупреждения имам чувство, че или има хора, които не виждат табелите, или има хора, които не могат да четат. Това наистина не го разбирам и умолявам нашите съграждани да пазим това, което е направено, още повече, че не случайно са сложени тези предупреждения, тъй като част от тях са опасни. Така че умолявам към разбиране и да пазим това, което сме създали. Идеята е всяка година да надграждаме това, което имаме, а не да го съсипваме, защото ако си бяхме пазили шейната от първата година, нямаше да се налага сега да търсим спонсори, за да купуваме нови съоръжения. Ние сами съсипваме това, което имаме. Така че нека да го пазим, за да може всяка година да надграждаме. Ще има допълнителна коледна украса и по пробива с съдействието на 4 банки, от които имат подразделение в нашия град. Това са ДСК, Общинска банка, ЦКБ и СИ банк. Те откликнаха на призива ми да се включат с коледна украса за пробива. Всички останали 10 банки, на които се обърнахме, за съжаление, не откликнаха на призива. Се надявам другата година и те да участват в общата идея да преобразим и да посветим така градиниче да изглежда максимално коледно и празнично. Това е призив и към всички останали институции, които имат офиси и сгради в града, също да си украсят сградите, разбира се, към възможност, така че в максимална степен да създадем коледно настроение и украса. Вивакон също помогнаха с коледната украса, ВИК също помогнаха, така че имаше фирми в нашия град, които откликнаха, за което им благодаря. И с тяхното съдействие града наистина ще изглежда малко по-празнично по отношение на къщичките, които закупихме. Идеята е да бъдат използвани целогодишно, не само на Коледа. Има идея част от търговците, които продават столет, царевица, други консумативи и храни по центъра, да продължим вариант да не се ползват целогодишно, така че да се изгради една красива унифицирана визия в нашия град с търговските обекти. Не всеки да си разполага такъв, какъвто му харесва, много какъвто има, а да подобрим градската визия с къщичките, които смятам могат да бъдат използвани и целогодишно като търговски обекти, така че да си възвърнем инвестицията, която дадохме за тях. Надявам се това, което сме направили, да се оценява и да се пази, защото идеята е всяка година да награждаме това, което сме съградили. Приемаме предложения от нашите съграждани за подобряване на всичко, което сме направили и следващата година, така че идеята за модерната празнична визия на нашия град остава отворена и очакваме предложения. Имате ли въпроси? Колко са на
къщичката на къщичките някъде около 4000 лева на къщичка без ДДС. Така че се надявам с част от наймите, които в момента ще плащат търговците, още от сега да започват да се връща инвестицията. След нова година, ако си приеме идеята те да бъдат разпределени по централната градска част, надявам се още тази година да се, следващата година да се възстанови инвестицията.